Давай, Дани, за къпне! Аре, Мбапе!
Това просто няма никакъв шанс да идвате. Не! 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 Няма бе! Браво! Не може, не. То прави бачи паракти. Как се смисля? Айде, Дамо! Айде, Драко! Драко! Кой е войвар? Аре, иди на друго место, бе! Аре бе, пена бе! Стига с тоя пена. Браво! О, сири бе! Дани, хитни бе! Браво! Пусти му! Дай! Те тук вътре в терен очаква. Айде, добре и тая. Това Венци ли се казва, къде съм трябвало? Да, перфектно. Дай, дай до него! Искам бъде това вкарал. Ей, ма! Кой е, какво? Ти! Какво беше как майка те? Чакаме! Вървете! Знаеш как изгриш на бъде? Вършате как се шетна с водата. Картон бе е, съдя! Картон бе е, съдя! Браво! Хей, бе, как майка трябва. Финче, бате, никой не го не гаде. Дай му бе, съдя! Дай му картон! Какво ще да се измори? Той на всека топка лежи, бе! Е, сега ще видим какъв съдя си! Фигел какъв да пирава. Да, баш. Е, цуде! Е, го, па и ти пичи, стой ти! Айде! Е, браво! Браво! Айде, иди, давай! Браво! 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 Че народ ще бъде. Браво! Айде, токе! Еле, Руси ми бъде. Продължи мото, бе. Нищо, нищо, добре, браво, браво! Айде, Руси! Айде, Лучо, айде! Борта! Гол! Гол! Айде, бе, Каранга!
папи човек. Баща му може да оттам, бе. Браво! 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 Добре, добре! Браво! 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 Танчето му е партал. Това ще е рофле, бе. Не. Друг е. Майкъл Майер. Това да залечи на светлото. Не помня. Или не, човек? Засаде! Е, брат, тук ти си правил! Това не е реакция, ето, не е. Вау, вау. Те, не е ми хорошо. Ей, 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 ей,
стига, бе! Не мога да бе! Не мога да е на този момче, бе! Ти, бага, че ли тя вкараш оттам на теби? Браво! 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 Чисти! Браво! Браво! Добре вече!